Компенсаторни механизми за бизнеса заради растящите цени на тока. Това поискаха от бизнеса. Тема, която продължава и в месеците. Преди нова година очевидно ще бъде и акцент и в следващите седмици. Още повече, че от бизнеса поискаха и консултативен съвет за национална сигурност да бъде свикан при президента. Какво от мерките, които до момента действат, действа наистина и може да помогне на сектора и какво още може да бъде направено, за това ще говорим в следващите минути с Добри Митрев, председател на Българската стопанска камара. Добро утро! Здравейте! Добро утро! И така, определянето на таван за енергийните разходи ще има опустошителни последици за икономиката, казват ваши колеги. Защо? Защото този таван не компенсира в почти никаква степен огромните свръхразходите за електрическа енергия. Всъщност, това, което ние предложихме работодателските организации на българските институции, на президента, на българското правителство, е 75% от разликата над прогнозируемата стойност на електрическата енергия, определена от Комисията за енергийно водно регулиране, до средномесечната стойност на електрическата енергия на борсовият пазар да бъде компенсирана. Това е справедливото, това е всъщност и нещото, което не просто може да ни помогне да не затънем в блатото на тази енергийна криза, но и да ни доведе до един сериозен икономически растеж. Какво ви отговорят на тези предложения? Пари ли няма или просто се приема като философия за подпомагане? Всъщност, прекият диалог с българското правителство още не е започнал. Може би това е част от проблема в момента. Имаше среща при вице-премиера Корнелия Нинова, ако не е лъжа памет. Да, при тази среща ние представихме нашите данни, но в една такава среща трябва да участват и вице-премиера, и министър на финансите, министъра на енергетиката. А пък е редно премиерът лично да бъде запознат, защото на тези срещи ние предоставяме данни, ние предоставяме числа, които са от публичните регистри. Аз за илюстрация съм ги донесъл, това, което сме предоставили на президента на републиката. Ако има диалог, ние ще стигнем, сигурен съм, до правилните решения за всички, защото решението за компенсиране, това не е помощ. И никой предприемач не очаква помощ от държавата. Това са иззети средства на българските предприятия. Искаме всичките да се увеличават доходите на работещите. Искаме да имаме справедлива социална система. Ако този доход се изземва от предприятията, няма как да постигнем всички това, към което се стремим всъщност. А предложението ви откъде да дойдат тези средства, с които да бъдете компенсирани? От свръхпечалбите. От свръхпечалбите, не само на АЕЦ Козлодуй, на фонд сигурност за електроенергийната система, БЕХ. В момента всъщност стойността, ако приемем на целия микс една средна стойност на електрическата енергия, произведена в България, нейната стойност варира между 150 и 190 лева. А компаниите за плащък стигнаха в пиковите часове 1000 лева за 1 мегаватт час. Нали? Разбирате, че тази огромна разлика, тя се изземва от предприятията и постъпва в касите на производителите на електрическата енергия. Едната част, а пък другата част отива в държавната хазна в формата на данък добавена стойност, който в момента се преизпълнява в пъти от тези високи цени на електрическата енергия. А има ли времеви хоризонт, в който предлагате да се използва тези механизми за подпомагане и компенсиране на бизнеса? Защото в крайна сметка всички очакват, че това са едни цени, които те се и променят, може и да паднат. Да, всъщност това, което ние предлагаме, тази компенсация да има до тогава, докато има този драстичен скок в стойността на електрическата енергия. Ние предвиждаме това нещо да бъде до края на първото тримесечие на тази година, т.е. до края на март. Горе-долу с мораториума за битовите потребители да бъде и тази мярка. Съвпада, разбира се, нали, пазарът ще определи какви ще бъдат и стойностите на електрическата енергия и след това, но общо взето така настроенията, като гледам и фьючерсите на европейските борси, ще се върви към намаляване на тези драстични цени. Никой не иска да получава компенсации. Никой не иска да получава помощи. Това са средства, изработени от българските предприятия и ние заплащаме електрическата енергия на справедлива стойност и така трябва да бъде със съответната печалба за производителите, за посредниците, които са по веригата. Всичко останало обаче води до съсипване на икономика. Да, но господин Митрев, аз за това започнах и така нашия разговор с вас. Тук, точно преди празниците, мой гост беше и енергийния министър. Също коментирахме, че тогава около 1,5 милиарда, пък допълнителни средства също бяха отпуснати до в края на годината, значи около 2 милиарда не са малко
средства отпуснати от бюджета за подпомагане, не мислите ли? Ами, всъщност, само приходите на АЕЦ Козлодуй при, ако така се продължат тенденциите до края на месец март, ще бъдат над 3 милиарда. В фонд сигурност на електроенергийната система над 2 милиарда. В НЕК и в БЕХ нямам точните числа в момента с какъв ресурс там остава. Говорим и за огромните приходи от ДДС, които в момента върху тази огромна стойност на електрическата енергия се плаща, така че пари има. Пари има предостатъчно. И това е парадоксът. Да, как да бъдат имаме разпределени обаче? Имаме лекарство. Ми трябва да бъдат разпределени на всички. На всички. И това не е държавна помощ, това го казва и комисията, когато всички потребители, не битови потребители, бъдат компенсирани по еднакъв справедлив начин. Така ще ви попитам, понеже това е част и от въпросът ни на деня днес на нашата фейсбук страница и хората се питат, ако наистина държавата склони и приеме вашите предложения, как всеки потребител ще получи гаранцията? Първо, че няма да има покачване на цените, защото в момента много от хранителните продукти, например, имат и такава аргументация. Ще вдигне молюто, ще вдигнем хляба и какво още там слагаме на трапезата, само защото тока е поскъпнал. Тоест, вие ще гарантирате ли, че поне цените няма да скачат с аргумента ток? И второ, може ли да се гарантира, че няма да има уволняване на служители? Пак със същия аргумент, много ни е скъп ток. Не просто това, ако компенсациите са справедливи, ние ще призовем нашите членове, работодателите, да повишават доходите. Да не увеличават цените. Това е ефектът от справедливата компенсация, защото в момента бръската икономика може да расте. Тоест, вие може да дадете такава гаранция? Разбира се. Разбира се. И то ще се случи. Вижте, дори при тези огромни ценови нива на енергията, макар че ние всички като потребители да усещаме тази разлика в цените, все пак не са драстични тези увеличения, а скокът на цената е драстична. Всичкото това нещо се отразява, защото компаниите спряха инвестиционните си програми. Спряха всичките си виждания за някакъв растеж, свиват всичките си разходи. Не могат да повишават доходите на работещите си. Няма работодател, който да не иска неговите работници да получават добри възнаграждения. Впрочем, има ли наистина и фалити? Защото това е едно от притесненията, за които всички, особено за по-малките компании, че просто фалират. По-добре да не работят, даже затварят временно, отколкото да работят при тези. Има и опасенията ни са, че ако не предприемем верните, адекватните решения, ще имаме фалити вече и на структуроопределящи предприятия. Това Например? Са компании от сектора химия, металургия, стъкларската промишленост, торове, защото там имаме няколко кризи. Освен криза с стойността на електрическата енергия, там има и криза с стойността на природния газ. Те няма да могат да издържат. Всичките те произвеждат продукти и материали, които се продават на световните борси. Колко време имате, ако мога така да попитам? Ами, всъщност, при различните компании със сигурност е различно, но при някои вече са на ръба. Те очакват, според мен в момента някои от тях дори не са спрели дейността си само поради една причина. Очакват адекватни мерки, за да видят дали ще имат шанс да оцелеят. А има ли уволнени служители? Има ли такива, които са принудени да излязат в неплатен отпуск, макар и временно сега? Разбира се, много компании, това пък вече при малките, при микропредприятията се случва. Онзи ден разговарях с собственик на заведение за хранене. Той каза, че стойността на електрическата му енергия през месец август, когато е ползвал страшно много климатици, за да охлажда, нали, помещенията му, е била 7000 лева, плюс всичко останалата енергия за готвене, осветление и така нататък. В момента му е 30 000. Той казва, не издържам, не мога. Тогава какво очертаете и какво следва тук нататък? Срещи с кого предстоят? Още ли настоявате за свикване на консултативен съвет при президента? Ще има ли такъв? Всъщност това зависи от политическите играчи. Ние не сме политици. Ние предложихме, защото смятаме, че ако се тръгне на верига от фалити в структуроопределящи предприятия, това действително може да засегне националната ни сигурност. Може би все още не е узряло времето, пък и трябва да проведем този диалог, за да не се стига дори до един такъв консултативен съвет. Това е нещо крайно. Срещи с кого тогава? Очакваме срещи с правителството, с институциите,
които могат да вземат тези решения. Премиера господин Петков, Асен Василев, министъра на финансите и вице-премиер, господин Николов, министъра на енергетиката, ако трябва с колегите от Комисията за енергийно и водно регулиране, от БЕХ, от Националната електрическа компания. Това е дело на всички ни. Това е дело, което може да ни помогне не просто да живеем както досега, а да подобрим живота си, ако вземем днес адекватните решения. Разбирам ви. Добре, ще проследим, разбира се, и тези срещи тогава, когато ги има. След малко тук влиза министъра на социалната политика Георги Гьоков. С него пък ще засегнем темата, която отворихме с вас, с безработицата, включително и заради тази криза. Така че благодаря ви. Ще видим какви мерки ще предприеме от тук нататък правителството. Аз също ви благодаря.